И здравейте, потребители на YouTube, днес имаме една CS, ама не го, CS 1.6. С батко! Какви сте терористи, бе? Снимаме с батко! Привет! С... Тук при нас е Only One Bowman. Батко! И да прави на циганин, не се прави, той си е. Връзка се. Хора, той си призна. Казах, базика се. Ага. Казан си се текла, по тръбичка текла, ракичице. Ако някой не е гледал пустиняците, пустиняците правят ракия, може да има това в описанието. Да го пусна ли поиле? Не. Шо бие? Стига, бе. Бай Гошо. Стига, бе, без глупости. И бай Гошо не е глупост. Бай Пешо, Гошо. Бате Пешо. Бай Гошо! Бай Гошо, микрофоният ти не е пущен. Да го каже ли онова? Не! Бате Гошо, микрофоният ти не е пущен. Кой ми го показва този скай, как се правиш, да си питам. Дедовия. И хора, линк за клипът пустиняците върат ракия ще има в описанието. Ага, ша го има. Разбира се, батковци, ша го има. Естествено нормален Човека там някой сега не викаше, които са такива да не се обидат. Смисъл говорят за клипа. Някой ромче да ти каже ли какво викаше? Там викаше батко ме прости ме с този снайпер не ме коли. Чуй, че имам пищак тук шата гръмна. Кума, ако се опиташ да ма колиш, шата гръмна. Всичка би патроните да... Онде си иска би патроните за цели един от нашия отбор, човек. Его е баткото, его е. Бате Тушо. Целяте където не трябва. И отзад сте целя. Его е. Бате Тушо. Изхабих си патроните. Патронажа си изхабих. Патронажа. Аз вече съм терорист. Терорист, бате, терорист. Трябвало е да говориме. Трябвало е да говориме. Не. Трябвало е да. Не. Хора, човек на слушалки ли си? Не. Има ли някой при тебе? Не. Да ви каже ли какво? Чай, че ме търси. Не са ме търсили. Чай, че ме нападат на коли. Говори глупости, че братовчетка ми гледа клиповете. Верно! Да. Добре, значи не да говоря. Защото щях да ти кажа едно Не нещо. сам братовчетка ми, приятели гледат и... Колко двама приятели? И много хора още гледат, така че моля без глупости. Моля без глупости. Бай Чо, без глупости, бе. Бай Гошо, Пешо. Бай Гошо, микрофонът ти не е пущен. Бате Гошо. Да, аз отидох от терористите, сега ще спечелят битка. Бас идиотство. Още малко ми остава за туха 7. Бай Пешо, Гошо. Бате Гошо, ко правиш, бе, микрофонът Бате ти Гошо, е... микрофонът ти не е пущен. Не е пушен. Не е пущен. Микрофонът ти пуши. Какво? Микрофонът ти пуши. Газът ти пуши.
Бай, Пешо, Гошо. Бате, Гошо, микрофонът ти не е пущен. Не е пушка. А може да има и пингвините в описанието. Не знам. Не, пингвините ги няма, не ги дават, човек. А, да. Бай, Пешо, Гошо. Бате, Гошо, барбаряни на 5 левел. Си правиш? Човек някакъв говори, сега чай да го чуе. Вика, чай не, какво викаше, че се брави? Абе, батко, чай, тук да гръмнем някакъв... Преди малко викаше yes. Тук някакъв човек вика, бате, Гошо, чай да ти кажа, че тук някакъв ми се пречка и искам да го гръмна, да му разпора газа. Точно това не е каза. Точно това каза. И каза, батко, ще те гръмна, ако не се махнеш от газа ми. Пълне suspicion. Аз взимам картецката, батко, са си ги Сърце, някакво сърце, тук някакъв си е направил. Сега си ги потсна, батко. Ай, стига без лигаване, сега ще ги поша. Чупи пута! Чупи пута! Това не го разбрах. Чупи ти газа! Нека вика, чупи ти газа, бе, батко! С един патрон. Твоя ти щупи газа, толкова що каза. Бате, кой му щупи газа па на тос? И на тос му щупиха газа. Бате, те що са с сини маски, кат некви кат извънземни. Батко, той що стреля в небето и им разпоря газовете. Стига, бе, при мен има хора. О, бе! Тъпи хорица! Оправите, бе, аз ви говоря, вие не ме ли чувате, бе, тъпи? Задържах като и ми говорих, човек. Я пак. Хора, аз съм бай Витошо, само не говорете, че ще ви набия ще ви набия такъв, че ще излетите от планетата, бе, батко. Ще ви разпора газовете, бе. Бе, ко говориш как някаква маймуна па ти, бе? Плейбой, какво говориш? Сидия, какво говориш, ма? Муква има, Сидия! Муква има! И говори, човек, говори. Говоря, бе, как ни те е срам? Сидия, я муквай, бе, цигане. Си ти? Каза цигането. Нещо замълча, а? Каза цигането. Кажи, бе, кажи, какво щеше да кажеш, ма? Какво щеше, ма? Аре, кажи, бе. Отново казвам, че отдавна не съм играл CS от доста време и затова съм останал да слаб, ама ще си наваксам. Бате, Пешо! Гошо! Бате, Пешо, що издуха камъните от земята? Бате, Пешо! Гошо! Бате, Гошо, микрофоният ти не е пущен! Гошо, микрофоният ти не е пущен! Бате, Гошо, микрофонът ти не е пущен! Айде, ма, нещо замълча. После след като спра снимам, ще ти кажа нещо. Аре, бе, фисник. Айде, бе, какво? Писна ми да ме убиват и това беше от този епизод. Дано ви е харесал, лайквайте, абонирайте се. Но, загина, бе, бат. Татко загина.